колеж по енергетика и електроника към ТЕУ София. Аз се запитам на колеж по енергетика и електроника към ТЕУ София. Като навлизам в редовете на българската интелигенция, се заклевам да пази името на университета, който разкри пред мен света на науката, да защитавам достойно професионалната си подготовка, да използвам научените си познания единствено за добро и за напредък, за хуманизация на света, да съдействам за издигане на човека, като виш критерий за всяка научна и социална дейност, да утвърждавам в себе си и в обществото, да утвърждавам в себе си и в обществото основните принципи на човешкия морал. Основните